Мустафа Кемал Ататюрк е основателя на съвременната турска държава. От историята знаем, че той има престой в България. В кои години е той и как е отразено това в изложбата? Той прекарва 15 месеца в България като военен аташе между 1913 и началото на 1915 година. Но така или иначе личност, бих казал световна личност, която, така да се каже, емоционално, а и фактически е свързана с България и с българите. Както е известно, самият той говори български, макар и в неговото македонско наречие. Той израства, както казва в едно късно свое интервю, с българчетата в Солун и общува с тях години наред, включително и на върха на своята политическа кариера. Така че е всъщност политик и държавник, който в цялото си присъствие в историята по някакъв начин е свързан с България и с българите. Какви документи намират място в изложбата и как са представени пък те? Всъщност трябва да кажем, че изложбата е плод на сътрудничеството между двете архивни институции, българската и турската, като турските колеги са включили 20 от неговите повече от 100 рапорта като военен аташе в България между 13 и 15 година. По-интересните според тях, подборката е тяхна. Действително, ако се види съдържанието им, ще се види, че там има и доста сериозен анализ на политическия живот в страната, на модернизацията на българското общество, ако щете, взаимоотношенията между монарха и партиите и така нататък. Що се отнася до нашата част от изложбата, тя представя всъщност поддържаните от него връзки с видни български обществени и политически фигури, с цар Борис III, с Александър Стамболийски, с генерал Протогеров, както и, разбира се, малка част, тук трябва да кажем, че принципно са запазени много малко фотографии, свързани с Софийският престой на Ататюрк. Всички те, всъщност, са представени в изложбата. Какъв е пътя на изложбата, в кои градове тя е гостувала от създаването си през 2022 година до ден днешен? Да, тя беше открита, както и вие отбелязахте, през юни 2022 година. Всъщност беше показвана до този момент в Пловдив, в Кърджали, в Плевен. Може би не изброявам всички градове, в които беше показвана, но радвам се, че тя ще може да бъде видяна и от гражданите на Шумен и гостите на града.